Добре дошли в стора Енсор Лонга Бруге. Готови ли сте да започнете работа? Чудесно! Но първо, нека да разгледаме някои от правилата за безопасност. Защото това е единственият начин да гарантираме приятна и безопасна работна среда. За вас. И за всички останали на обекта. На първо място, пушенето е забранено навсякъде на обекта. Освен на местата, обозначени с този знак. Ако сте пешеходец или велосипедист, следвайте обозначените на земята пътеки. Има ли такъв знак на пътеката? Това означава, че през студените месеци има вероятност от падане на лед от лопатките на нашите вятърни турбини. Ако светлините на знака са включени, следвайте отклонението, обозначено с пътни знаци. Това се отнася само за велосипедисти и пешеходци. Моторното движение може просто да продължи без риск за безопасността. Но не забравяйте, че навсякъде на обекта има ограничение на скоростта от 30 км в час. Имате ли оборудване за разтоварване? Можете да разтоварвате колкото е възможно по-близо до работното си място. Не забравяйте да носите необходимите предпазни средства, докато го правите. След като разтоварването ви е приключило, винаги паркирайте автомобила си на подходящия паркинг. И се уверете, че разрешителното за паркиране, което сте получили при регистрацията, е ясно видимо. Никога не оставяйте разрешителното си за работа в автомобила, тъй като трябва да можете да представите валидно разрешително за работа за всяка работа, която извършвате за нас. За изкупни работи ще е необходимо отделно разрешително. Всяко разрешително е с ограничен срок на валидност и посочва точно какви мерки за безопасност трябва да вземете. Вашето лице за контакт в стора Енсо ще ви разкаже повече за това. А трябва ли да обезопасите инсталацията преди да започнете работа? Вашето лице за контакт в стора Енсо ще се погрижи и за това. Освен това се уверете, че винаги носите със себе си личния си предпазен катинар за процедурата Lockout-Tagout. Работата може да започне едва след като сте поставили необходимите лични предпазни средства. По всяко време се изисква подходящо работно облекло и предпазни обувки. Във всички наши производствени звена и складове се изисква нахлупена шапка. Въпреки това, трябва да носите твърда шапка, докато извършвате строителни работи с глобяване или разрушителни работи по време на работа в престой и навсякъде в първа и втора електроцентрала. Затова в тези ситуации шапката не е приемлива. Между другото, не забравяйте винаги да затваряте каишката на брадичката на твърдата си шапка. Освен това сте длъжни да носите облекло с висока видимост или жилетка с висока видимост навсякъде на територията на предприятието. В някои случаи трябва да носите допълнителни лични предпазни средства в зависимост от работата, която извършвате. Например, предпазни очила, ръкавици, средства за защита на слуха и други. Видът на допълнителните предпазни средства, които трябва да носите, е посочен в разрешителното ви за работа. Или са обозначени на работното ви място с табели като тази. Обърнете внимание, по всяко време е забранено да се влиза в складовете за хартия. Ако все пак се наложи да получите достъп, свържете се с отговорното лице, като се обадите на посочения номер на входната врата. Ето, че вече почти сме готови. Но преди да започнете, първо проверете работното си място за потенциални рискове за безопасността. След това има и оборудване. Донесли ли сте собствено подвижно оборудване или подемник? Като например въздушна платформа, кран или мотокар? Имате право да използвате собственото си оборудване, но трябва да можете да представите сертификат за изпитване. А шофьорът трябва да е медицински годен и да може да представи свидетелство за правоспособност. Нуждаете ли се от стълба, за да извършвате работата си? Използвайте я само в ситуации, в които рискът за безопасността е малък. И когато не е възможно да се използва скеле или въздушна платформа. Използването на собствено скеле е разрешено до максимална височина на пода от 4,5 метра. Но каквото и скеле да използвате, монтажът, демонтажът и преустройството му трябва да се извършват само от опитни служители. Преди да използвате скелето, то трябва да бъде одобрено от оторизиран служител на стора Енсо. След като скелето бъде одобрено, то ще получи зелен етикет за проверка. Без този зелен етикет не трябва да използвате скелето. Всеки път, когато скелето се променя, то трябва да бъде одобрено отново. Съществува ли риск от сблъсък, заклещване, падане или падащи предмети във вашата работна зона? Тогава трябва ясно да оградите работната си зона и да я маркирате на минимум 2 метра от потенциалната опасност. Направете това, като използвате червена и бяла лента или подобен материал.
Достъпът до тези маркирани зони е възможен само ако отговорният оператор разреши това. Работите ли на височина над 2 метра без колективни предпазни средства? Тогава трябва да използвате лична система за задържане при падане. Системата за задържане при падане се състои от сигурна котва, предпазен колан и единично или двойно въже с амортисьор или самоприбиращо се спасително въже с амортисьор. Вашият обезопасителен колан трябва да се проверява ежегодно и след всяко падане от оторизирана инспекционна агенция. Никога не влизайте в затворено пространство, освен ако нямате основателна причина да го направите. Необходимо ви е и валидно разрешително за работа. И трябва да спазвате всички изброени правила за безопасност. Използвате ли газови бутилки по време на работата си? Уверете се, че те са изправени и фиксирани на място, така че да не могат да паднат. Дръжте ги далеч от преки източници на топлина и ярка слънчева светлина, тъй като повишаването на температурата може да увеличи налягането в бидона. На обекта могат да присъстват само газови бутилки, които се използват в момента. Газовите бутилки, които не се използват, трябва да имат защитна капачка и не могат да се съхраняват на площадката. При транспортиране на газови бутилки за предпочитане е да се използва количка за бутилки. И се уверете, че сте затворили всеки газов контейнер в края на работния ден. Приключили ли сте с работата си? Уведомете за това лицето за контакт в Стора Енсо. Не оставяйте инструментите си да лежат наоколо, защото някой може да се спъне в тях. Дори ако се връщате на следващия ден, приберете всичко грижлива и поставете всички отпадъци в правилния контейнер за отпадъци. Не сте сигурни кой е правилният контейнер за отпадъци? Обърнете се към лицето за контакт на Стора Енсо. Бъдете внимателни с разтворители и вода за изплакване, съдържащи остатъци от боя или други химически продукти. Те не трябва да попадат в канализацията. Преди да внесете химически продукти в компанията, първо трябва да получите одобрение от вашия контакт с Стора Енсо. Уверете се, че извършената от вас работа не може да доведе до замърсяване на почвата. Като спазвате тези правила, винаги ще оставяте след себе си чисто и безопасно работно място. Ако въпреки всички тези мерки за сигурност се случи инцидент, злополука или почти злополука, винаги уведомявайте своето звено за контакт в Стора Енсо. Ако се обаждате за оказване на първа помощ, и обадете се на спешния номер 700, като използвате стационарния телефон, или използвайте мобилния си телефон, за да се обадите на +3 247 330 2013. В случай на пожар или подозрителен дим, задействайте алармата, като използвате аларменото устройство. Обадете се на спешния номер 600, като използвате стационарния телефон. Или позвънете от мобилния си телефон на номер +3 247 330 2013. Ясно посочете кой сте, къде се е случил инцидентът и дали има пострадали хора. Най-близките служби за спешна помощ ще пристигнат скоро. Ако чуете тази противопожарна аларма, бъдете на щрек. Възможно е да последва евакуация. В такъв случай ще чуете този сигнал непрекъснато в продължение на 1 минута. Напуснете безопасно работното си място и излезте от сградите, като следвате знаците за евакуация. Уверете се също, че колегите ви следват същите инструкции. Насочете се към сборния пункт до сграда L4 и докладвайте на служителя по евакуацията. Изчакайте по-нататъчни инструкции и никога не се връщайте на работното място без разрешение. Съществува и този алармен сигнал. Ще чуете този сигнал в продължение на 10 секунди. И след това 5 секунди тишина. По 5 пъти подред. Този сигнал се използва, когато навън има опасност. Например, поради теч или отровен газ. Ако той прозвучи, всички служители трябва да влязат вътре или да останат вътре. Ето това бяха доста правила и разпоредби. Всички те са много важни, когато става въпрос за нашата безопасност. Има обаче и 8 правила, които могат да направят разликата между живота и смъртта. Първо, винаги използвайте предпазен колан в превозното средство. Втора, никога не карайте прекалено бързо и никога не използвайте мобилен телефон по време на шофиране, освен ако не можете да го правите със свободни ръце. Трета, никога не шофирайте и не работете под въздействието на наркотици или алкохол. Четвърто, уверете се, че винаги имате валидно разрешително за работа. 5. Когато работите на височина,
Винаги използвайте подходящи предпазни средства. 6. Преди да започнете работа, винаги проверявайте правилното прилагане на процедурата за изключване и етикетиране. 7. Никога не заобикаляйте и не демонтирайте оборудване, което е критично за безопасността. 8. Винаги спазвайте достатъчно разстояние от превозни средства, които са в движение. Това беше доста, всички тези правила. Но ако всички се придържат към тях, ще избегнем происшествия и ще се грижим за безопасността заедно. Имате ли някакви въпроси? Свържете се с вашето звено за контакт в Стора Енсо.